Аз съм Екстрима, там е Фил Пейнт и там още един пич. Не Пейнт, бе! Пейнт! И тук ще се бият. Да, като пише... Мока е дебел, ай почвате! Дън! Аре, не го ника! Без, Никой не е казал! Никой не е казал! Фани го е! Без! Това не се чита, това не е нищо между другото! Това е раз! О, бати терено, човек! Айде, няма се биете, бе! Ай, бийте се, бе, какво? За мен не! Само се бориме без Това не беше снежно, между другото. Да, не беше. Запалка, кука? Аз път казах, че тя ти запалка. Заповядай! Запалка искаш? Чакай, не! Баба! Да, кучешката, искам кучешка! Кучешката, бе! Бърша! Потичка! Искам кучешка! Аре, Ба, виж какво се направихте, бе! Кучешка! Кой иска запалка? Тай! Само ареш, брат! И аз... Я погледайте какви са щетите. И... Махни се тука. И това беше от нас за сега. Ще се върнем скоро отново.